Здравейте, приятели на Facebook страницата Kinesio Taping. Последното клипче от серията с различните видове лентички ще бъде за лента тип ветрило, която се използва за третиране на хематоми и подувания. Ще направя такава за подут глезен, за която ще използвам 1, 2, 3, 4 квадратчета, тъй като иначе става прекалено дълго и без това трябва да се скъсява. Ако използвате за подуто коляно, ще трябва да използвате 5 или дори 6 квадратчета, зависи колко е подутината. От едната страна, по обикновения начин, заобляте ъгълчетата. След това трябва да оставите едно квадратче за подложка, ето до тук, и да оформите 4 или 5 крачета. Когато я сгънете, това става по-лесно, защото режете по-малко в права посока. Ето така, първото краче вече е готово. Наистина острата ножица е много важна. И ето го и последните две мои крачета, които ще разделя сега. Ето е лентичката, с която ще третираме хематомна глезена. И разбира се, на всяко от тези крачета заобляме краищата по този начин, за да не се повдигат при слагане на чорапи. Това е лентичка тип ветрило.